Ма какво става? Колки слезва, искай моля. Кико! Прибирай, прибирай, Кико! Давай в центъра! Гоше, прибери! Отстъпвай още! Така, Гоше, покрий Камамджиев. Чак. Дай Кико, не може! Ето, Боре! Завърши я! Добре, пак опит сте си, не. Все високи ги стрелям и бе, не искат да стрелят по земята, бе. Не искат да стрелят по земята, бе. Айде малко удари по земя да видя. Дай, Боре! Браво, Боре! Ай, Коки! Ай! Кули, майко! Ама, накули го това тяло напред, бе! Лице! Накули тялото напред! Кико бие! Коки вътре паса. Е, това е Гоше! Айде, Гоше, далеч си му! Супер! Коки, айде, Коки, помагай му! Пази я! Спокойно! Корнер, спокойно, не бързай! Коки, остани с Камамджиев. Втора! Ама ще споря вика, Боре! Айде, горе! Ето! Ицето Лена Дяна. Не, удари го. Браво, Гоше. Браво, беше да взема рули. Три краставици. Има и лук. Айде! Все по-красиво става. Лесно даде. Игор, стой му само. Раз. Айде, момче, бути с тялото! Гоше, връщай! Ице назад, глава, Ице! Браво! Коки, ти имаш Кузманов! Браво, Гоше, сам си! Добре, хлопо. Коки, обади му се да ти Да, добре стана. Кико, ти! Само какво съм снимал, не знам, ама трето час нещо се река ми бяга. Сам си! Кико, гони! Добре, пази го! Айде, Кико! Камамджиев, пресечи спас! Порка! Каквато палка. Кико, ти завършваме! Добре, хлопот, Кико, не се отчаивай, следващия път. Гоше! Ице, стига пердеши, бе! Дая! Кико, само отпред, дай, Кико! Коки вътре Коки паса! центъра, виж как... Горе глава! Камамджиев, горе с главата! Браво, бе, горе! Добре, Боре! Браво, супер! Боре, отстъпай сега на спринт! Давай, Гоше! Коки, ти сам! Сам, бе, момче, бе! За къде бързаш? Спри си я, свали си я! Смяна! Кузманов, Камамджиев! Боре, влез вътре, ще играл с Коки, ти отясно, ти отляво. Кико, центрирай! Колко минути имаме? 3? Стаси Ляпбек! Стаси, играй по-назад! Коки, там на отбита! Добре, Ице, браво, супер, отстъпай бързо! Стаси, не дава кръг на топката, обърни се, гледай къде върви. Стига ти, че така трудно топката отпуснати. Близо до Ито, сега те иска. Близо до Ито, няма кой да го покрие. Ето! Аре, Боре! Ти, Боре, вътре пасовете, гледай бе. Да ни те лъжи, Боре! Браво, Ники! Още! Айде, Ники! Браво, Ники! Айде, Ники, браво! Кико, Боре, вътре бе, Боре, играеш вътре, ще играл, ти съпи, лей! Пази я, спокойно!
Кико, пас! Кико, не я пускай да я гониш. Поеми я веднага, щом имаш възможност. Това е горенчето. Това е често дън. Гледай! Пас! Стаси, затваряй го сега. Не му давай метри. Браво, Ники земя, махния! Кико, сам си имаш коки по тъча. Ето го коки, дай му! Дай му! Добре, може и така. Ицо имаш! Пак! Боре, ти! Добре, Боре. Дай, Кико, атакувай! Боре в центъра! Добре, Боре! Пас, имаш коки! Боре, дигни главата, коки е сам тук. Таси, айде. Боре, покри Ицо! Корнер! Ицо! Никой не ти е виновен, че изкарчеш там! Това е горенчето. Ето топ. Ники! Човек бе, моето момче, бе! Давай, излизай! Коки, изкъся, бе, да не стреля, бе! Айде, сам си! Пази я, спокойно! Та си хвърля! Тъча, Кико тръгва зад Борето. Кико тръгва зад Борето, силно! Вземи се, Борето. Мишо! Сам си сега! Сваляй на земята! Ах, магнития сваляне е справ, бе! Аз, ето го Борето, тръгвай! Пробивай! Минаваш го! Пробивай! Дай, мамо! Айде! Още, дай, мамо! Боре, тръгни пак да ти я даде, бе! Боре, той сам! Коки, още един път са, ако видя и да смени. Това е. Само преди мол завърти, но толкова. Айде, Рики, добре! Ау! Аре, бе! Борето сега! Бутай! Добре! Стига да Ича, стига с тия бомби, бе. Кико, ти Кико! Боре, 15 номер гледай! Браво, Кико! Ето, Кико сам сега! Браво, Боре! Оли, как го достъп. Таси, отстъпвай, покри го! Таси, покри го! Ето ли? Няма нищо. Ицо! Не, малко, не пипай повече. Аз спирам камерата.